Това свърши. Връщаме се вече. Бяхме горе, стигнахме от Черни връх. Беше адски студено. Не плюй, бе. Имаше хора. Изплюли се? Не. Какво друго каже нещо? Никола е пред нас. Да, Никола този път е сам. А? Никола този път е сам, отпред някъде. Може да го покажеш на зрителите. Може да се страхне, че падне. Няма да паднете. Само ето го обърна. Имаше куче коза. Имаше и голямо куче. Още мирише на него. Хипко миришеш ръката. Решихме се качваме поне веднъж в месеца. Така излага. И... как бе? Аз бях решил всяка седмица, обаче. Любо реши, че ще ходим в Пирин и в Рила. На пролет. Не на пролет, някъде зимата. Да. Зимата ще го карам на сноуборд, ще го карам. И той. И аз ще се опитам, нали? И така, под нас има някакви хора.